нашия днешен обзор на събитията по света. Аз съм водещия Павко, а това е преводач Доди. Да. И днеска ще поканим гости от чужди страни да разберат какво е, да видят каква е нашата култура, ние да разберем нещо за тях. Това е интересно, това е целта. Интелектуално предаване сме ние. И нека да поканиме първия ни гост. Нека поканиме първия ни гост. Първия гост. Ще те ритна в капачките. Първия ни гост. Капачките. Прашчо от Рязания. И Какво Прашчо кой? от Рязания. Това е държавата, в която той се намира. Прашчо от Рязания. И това е Прашчо! Джарбир марафака. Сала, таза. Абе хей, маха не се хейлеме. Хубаво. Здравейте, как се чувствате в България? Хапчо, абели Булгар, хачаба. Хачабала, халaf суворо, симпалахин си пъпълба. Чувствам се добре. Забелязах, че няма толкова от моя род, но все пак ви благодаря. Прасето свещено животно ли е в Рязания? Хапте се, масабе, хасабебе, махабе, лаха. Какво казва? Списвам да разбирам. Каза, че прасето се приема за свещено животно само тогава, когато е на масата. Като в Турция. Какво ви сте с българската култура? Хасебе, Булгар, хапчкабе, гаса хабади, мама. Слушай, чао, бе. Кои певци ти харесват толкова? Касебе. Извинете, това е културно предаване. Какво правим сега? Охрана? Къде е охраната? Охрана? Изведете прасето! Изведете... Какво ти пащам, бе, Резак Толен? Това ни беше гост. Това беше нашия културен гост от Рязания. И един човек, много интелигентен, много виден в своята култура, смисъл, той яд. Ще ти е барезаната дебела майка. Да. Хапча халими, масавеле, кесихтах, парва халими. Моля ви, да се екстрадираме от свинските поведения на нашите гости, които са супер реалистични и не знаят какво правят. Така. И сега, от видна в сферата на изкуството, виден в сферата на музиката. Снимайте за тук, моля. Пужека, така му викат в неговата среда. Той говори на много странен език, но моят преводач е интелигентен и много да разбере. Да. Нека да посрещнем Миндилчо! Нека да го посрещаме. Аз също разбирам вашия език до някъде. Така. Какво е във вашата сфера? Как? Той какво ми каза? Не го разбрах. Каза, че сте лекар. Трябва ли да викаме охраната отново? Така. Ходи, махани. Така. Значи, как намирате... Да, гледам го него, но вие чувате думите, превеждате така, се извършва един контакт. Как сме пичи? Какви са тези нахлувания в студиото? Не мога да разбера. Защо? Сестра, че още ли е фея на магистралата? Май, това не е същото дете. Така. Боже фили. Ситуацията е леко конфузна, но... Задай си въпрос. Въпросът ми е как намирате хората в България, как намирате Хопа си хониди, българ халиви, хома. Каза, че главно предпочитава женщините на блито. О, боже мой. Вие сте гей, така ли? Как е във вашето общество? Хамале хейси! Халиви! Хоби, гей!
Хабале, гей! Gay. Gay? Ja. Gay? О, младетата! Тапанар! Измърк! Уважаеми дами и господа, това беше предварителният край. Охрана, изкарайте го! Охрана! Охрана! Това беше предварителният стоп на шоуто. Аллах! Здрасти! Не, папа! И това беше всичко за днеска. Жена ми няма какво да прави тази вечер. Аллах Халил. Да, това беше всичко за днеска. Преводач ще бъде скопен. Махни се от мене. Се ще му тъгли колямата шалата. Тайм аут. Ah,